Брат, какво ти е? Нищо. Беше си. Къде, над легото ли, на дивана? На дивана. И не ми вдигаш. Не, не съм на компютъра, бе. Аз си имам телефона, ако се лежа на дивана на компютъра. Ох, майко, ай, вдигай ми. Лапа е, не. Вдигай ми. А, добре. Ей, животно. Стой, бе, не съм със слушалки. Какво искаш? Да снимаме. Какво искаш? Roblox, minigames. Не, аз искам. Давай двамата. Айде да стане. Да стане 8. Искаш? Знаеш ли какво? Не, не знам какво. Съгласен съм, защото и мене ме мързи. Монстре, подай ми ръка. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Roblox. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес от 19.30, аз не знам по кое време ще бъда нажива в Facebook страницата ми, където ще довършим шоуто Lost Turbo Stars и Талан. Така че ако ви се гледа, линк към страницата може да видите долу в описанието. А сега, приятно гледане. Това ли си ти, бе? Виж. Що ти пише, че си беден отгоре, бе? Защото беше най-евтиното. Разбирам, добре. Виж ми язовеца, Васе, що хапе по крака. Чакай, взел си животно ли, бе? Да, взех си язовец. Бах ти си, бе. Виж го, брат, как ходи, бе, браткът. Това, е, това не е много лесно за спечелване, само да кажа. А, аз съм го печелил няколко пъти вече. И аз съм, а все пак. Чинди ми къде си. Е, шнай. Брат, така, кой е бомбата? Ето я пред нас. О, намерил косо. Бягай, монстър. Ти ли си? Мале, предаде, добре, че я предаде. Някакъв. Бум. Ох, гърна. Пред нас. Някакъв ме изпомпа много тежко. Е, ти ли си в мене? Аз съм червения, ти каква топка си? Аз съм лилава. А! Това замина. Бум! Yes. Къде? Ето те, червен. Стой! Внимавай! О, аз идвам при тебе. Дай да те блъсне малко. Аха! Аааа! Това ти я даде! Да ме докосне! Айде! Брат, това по дисбалансирано ти ванеха! Аз съм! Чуса, знаваш ли? Някакъв я взе! Да! И тук като ви ванеха ти я фърлят! Какво да рече от Иванеха, бе? А, не! Е, сега, това ще заболи. И хили умря. Ми... А! Майко, добре, върза ми, върза ми! Не! Лош късмет. Предадох я! Мисля, че има още един рунд. Един или два рунда. Рунд? Добре, не съм. Предаде я. Не, разкарай се. То умира. Бум. Готово, спечелих. Да. Това е състезание между два отбора. А, не, какво е това? Да, състезание между два отбора. Трябва да стигнеш преди други отбор. Ти от кои си? А? Сим. Аз съм червен пък. Стигнах, така. Не! А, не ми се отвори от това. Настрани, накъде трябва, какво да правя, Васе? Трябва да се отвори! То не случайно е тимворк. А, трябва да ми го отвори, о боже, това, то за това е да. Тимворк. Трябва и на двете страни да тръгне някой. Чай са! Айде! Аз го отварям за нашите! Бутонче! Това зелено ли, червено ли трябва да светне, не знам. Така, отворих го! Добре! Абе, брат, къде ми отбора? Чакай, аз ще го минавам. Давай. Ние се справяме чудесно за момента. Ние не сме отключили нищо. Ехе. Какво трябва да правя? Имаш бутончета. Така. О боже, сериозно ли само аз игра? Не мога да цъкна бутона, как да цъкна бутона? Заставаш върху него, трябва да светне в твоя цвят. Е, застоя върху него, ето. А, докато стоя върху този бутон, трябва друг да отиде на другия бутон. Така. Включихме го.
Айде де! Някой трябва да натисне това там! Хайде, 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 монстре! Хайде! Не, не! Абе, приятел, не на тук! На другата страна! Добре, то отива! Монстре! Така, продължаваме напред. Дай газ! Дай газ! Айде! Айде, приятел, подскачи с мен! Давай, давай, давай! Браво! Абе, аз... Браво, браво, браво! Минахме го, минахме го, минахме го! Не, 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 не си го минал! Има 40 секунди, май сме на финала! Не си го минал, хайде, пич! Да! Да! Отключи го, пич! Давай, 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 29 секунди! Аз ще ви спечеля играта, ей! Абе ти, абе аз мога да се махна като съм цъхнал един бутон, нали? Май да, не знам, аз съм на финиша! Айде! Айде! Да финиширам ли? Не, не, не финиши! Брат, дай ми шанс, моите съюзи, моля те! Имаш 10 секунди, няма да успееш! Брат, моите... 3, 2, 1! Удри! Моите нищо не отвориха! Пасей, къде си? Ей, тук посред съм. На мен целта ще ми е първи да стигна. Не, аз ще стигна първи. Аз ще трайхардвам. И аз ще трайхардвам. Къде е следващия? Падна е Додо! Не, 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 не! Игра! Първи съм, първи съм! Айде! Окей, Васи. Аааа, той ще ги контролира. А, това е жена. А, той някой ги... А, да, никакъв шанс да ни убие. Да. Кефи метод, ето е някакъв супер гол, брат, като някакъв манекене. Ужас. Убиват ме тръпки. Брат, аз тук ще седя фъка и ще оцелея. Той ме оцелява. Той те прецака. Той мен се опитва да прецака. А брат, аз ще застана в другия гол и той никога няма да дойде. Брат, ми аз ще стоя при тебе. Той ме удари един път. Той буквално... Добре, този път го преско... Айде. А, монстре! О, прецака ги, добре, добре. Не е чак толкова зле за момиче. А, ако не ме попира мене, тя сам... Мене се опита да ме захапе. Абе, гони другите баса на цялата кръв, бе. Не, нямаме прецака, шей. Няма прати на Roblox. Айде, те умря. Добре, сериозно ли останахме трима само? Вау! Downhill Row. О, това сме стопки състезание? О, да! Не, Васе, миналия път аз го спечелих. Са е мой ред. Так, ама тук ще ми трябва повече късмет. Тук един е много застанал тъпо отвратително направо. Така, не, най-отпред съм. Вчера не съм отпред. Много чуфлеци има пред мен. Не, не успях да вляза. Не, майко! Майко мене! Ще ме изкарат! Добре, прескочи ги всичките, брат! Не! Прескочи ги, печеля го! Печеля го! Печеля го! Yes! Той е Васил. Чай са! Трябва да поправяме! А, трябва да не се отдавим! Ей, аз съм с тоя изрода, брат! Тук е всеки за себе си! Не, тук е всеки за себе си! Чакай, какво става? Удри! Майчице мила. Чукай, чукай. Който пълни ли се? Не знам дали се пълни. Зелено, зелено ли е течността, защото не виждам? Да, зелено е. Главите ми пречат. Ама аз съм на first person. А, о, верно бе. Да, иначе на търти нормален ли си? Аз на търт игра. Аре де. Е. Ох, мали има 30 секунди, аз... Човек, брат, къде има? Страх ме да не умра. Един умря вече. Той е умря до мене. Човек са килийника ми отстрани умря. Моя... Аз май сме наравно с него. В смисъл поправяме еднакво. Какво стана вас да не ги поправих всичките? Не. Не, те ще ти излизат непрекъснато. На мен не ми излизат нови. Е, да, това е добре, че не ти излизат. Това значи добре ги поправяш. Добре, айде. Еми, моето брат ми е до колената, на тебе, до къде ти е? А то до мене, еми на мене ми е до средата на кръка. Малко под коленото. Аааа, това с лабиринта. Включвай търт пърсана. Да, аз винаги го ползвам търт пърсана, повечето случаи го ползвам. Чай сега да има на къде. Ела тук, ела насам. Насам, насам. Не, не отивай натам, не отивай, не отивай, насам ела. Не, не трябваше на тук. Аз тръгнах на друго място, аз тръгнах на кулата. Аааа, не, ай натам ще ходим. Аз ще успея да си измъркам според мен.
Хайде, отваряй. Добре. По-скоро натам. А, не! Прецаках се! Прецаках се! Аз май няма да се измъкна. Аз ще отида към другия изход. Стой, стой, стой! Васе, няма да се разберем. Аре, отвори се! Човек! Моля те! Отвори, брат, не ме заклещил! Аре! Моля те, отвори! Не! Игра! Човек, едно ми остава! Едно, разбираш ли? А, ето, ето, аз излязох. Аз ще умра. Стъкнал съм тук, не съм мръднал толкова време. Аз излязох първи дори, брат, май! Отвори ми. Отвори ми. Оле, аз няма да изляза. Аз не съм мръднал почти от центъра. Мен ме беше затворил за около... Епа ти скапа, няма от! Казах ти да дойде след мен. Защо ти... О, брат, че си бием. Аз съм викинг, гладиатор, ла-ла, а язовеца ще ми помогне в битките. Айде, язовец. Нападни Васил. Захапи го за крака. Брат, не, добър язовец. Аз убих един! Убих още един. Аз ще ги дебна, аз ще ги дебна. Убих още един! Убих още един, да. Така! Васе, не се бива с тебе, не се бива с тебе. Ела, две в две ли ще си правим, бе? Ела да го гейм дегнем то. Добре, накълца го! Не, бе! Монстре! Умря ли, бе? Хора, не правете това в България. Не сечете дърветата. Син ли си? Син съм. Добре, супер, ела! Къде си? Почвай да ръфаш по дървото. Как се ръфа по дървото? Чай, са, ще ни дадат братва. Ръфай, ръфай! По дървото, бе! Няма въздуха! А чакай, пуснах си пърс пърсена. Айде, бах ти. Давай друго! Ей това, ей това, ела с мене. Не, аз друго сека. Добре, давай. Удри, сечи, сечи. Давай, давай! Ще те отсека. Брат, щупи си мишката! Мръсно дърво, ще си направя такава хубава мебел от тебе. Ще направя нощно шкафче, дърво такова. Падай! Шкафче. Падай! Майко, мила! Бате, падна върху мен дървото. Убили те! Не, не ме убили. Давай, давай, давай! Бате, как чукаме? А, последни две! Печелим, печелим! А, три са! Удри той дърво, удри го той дърво, айде! Бързо другото! Последно ни е! Айде, сме да се върна! Ръфай! Ръфай! Айде, щупи той дърво! Браво, бе! Айде! Ти останаха цели три! Йес, народна топка, кога не съм... Ама, чакай малко, аз на тоя мод в тази град цъквах. Как се взима топка, въобще? Хвърляш и я вземаш от земята, но не я хващаш, докато са я хвърлили към теб. Така, оцените си, добре! Васе? Да. Има някакъв ефект. На топка да отида. Сета, брат. Как я взема? Как я взема? Просто минаваш! Аз само минавам през топката. Добре, аз убих един. И аз убих една. Топче цела. Убих още един. Насе, дай топка. Дай топка. Още един убих. Брат, осъзнаваш ли, че почти умряхме? Хванах топка. Хванах я, пуснах веднага. Убих един. Така, Васе, то ще го оцеля. Последен е! Браво е! Не, не, не го уби! Аз мога ли да му ляза в терена също? Не, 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 не се доближавай! Добре, някакво го доджвам. А той има повече топки от нас. Нека има. Трябва да се приближим, трябва да се приближим и да го оцелим. Зай, гаден! Абе, какво направи? Оцелихме топката като... Брат, аз... Уби го! Удри! О, това с бутането от кой отбор си? Да, аз съм червен. Не! Моите са аутисти! Брат, толкова бутна въгъла! Моя също! А, добре! Айде, бутам го сам, брат, аз сам ще се справя по-добре без тях. Ми, не, то и аз! Мачи. Махни се, махни се, махни се, така! Завива не, ми. От тука не може! Аре, бе! Кого ли го Фреда отпреде, бе? Брат, не знам, а и двата отбора сме супер зле, смисъл тия моите като ги гледам и става лошо. Мрадни, бе! Не ми го, брат, не ми го блокирай, бе! Бах ти съществото! Така. Брат, няма ли войс чат? Да ги напсуваш? Ще ги изям. Яш, монстър, яш. Не, не, не. Чеки са. Вие ли сте а, тук сме надолу. Ми, ние печелим май, това май е финала. А, не, не. Добре, насам, надолу, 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 бе, жена! Та, кара, брат, на срещото.
по-тежко прецакане. Не! Нашто се удари в ръбче! Брат, ако не беше ударил... Да, надолу. Ако имате късмет, ще ни биете. А, май ще успеем. Не! Давай! Yes! Си палял ми отбор, бе, брат! Ти са тия тъпия тишчета, бе! Единия седеше през цялото време отпред и блокваше. Ай, при мен така. Вау! Наистина имах добър късмет и спечелих много от игрите. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!